тракторите Кубота Нароу са идеалната инвестиция за лозаро-овощарски и зеленчукови стопанства. Коста Петров, чийто бизнес е именно в тази сфера, след като получил оферта от няколко фирми за покупка на трактор, решението било взето в полза на японската марка. Което ни хареса първо като конски сили, като сила, която има, като маса, която има, което позволяваше да се използва в много функционал кадър, защото нашето палство ние точно профилирано само в щастство или само зеленчук или само зеленопроизводство. И това гледам някой трактор, който е по-функционален. И с много да го използваме максимално. Трактор, който едновременно да бъде комфортен, да позволява по всяко едно време на денощето да се свършиш по дадена операция, удобно, качествено и естествено престижно да бъде марката, да бъде, което държахме. Кубота съм бил в други, в Италия, в Испания, Гърция и съм забелязал, че много в овощарен чук имаше, като бе много популярна марка, беше първо нещо, което правиш на там още. И тук, когато преднамерено тръгната, един от идеите беше да го питаме Кубота. И успяхме да свържем с фирмата и с тяхната консултации. Видяхме друго, което много важно също за нас беше, 4 години гаранция, която даваше фирмата, което беше хубаво за един нов трактор. Кубота 9540 е идеалното решение за масиви и трайни насъждения, твърди Коста Петров. Сега използвам го и в зеленчукопроизводство за тежки операции, като рани, фрезоване, култивиране. Използвам го също време на овощарството за пръскане, шредер за мулчиране, за контурна зидба. Просто наистина един функционален удобен трактор. А в зърнопроизводството? Зърнопроизводството естествено. С него извършваме операции, сидба, дискуване. Това просто той позволява. Аз казах, това е наистина един функционален трактор. Трактор, който издържа натоварване, който вече втора година, аз значи за две години съм направил на 2000 мото часа, съм направил натоварване. Виждам го, че безпроблемно сега е работил. Много комфортен е за работа. Простени и интуитивни за оператора. Същевременно са с доста добър комфорт, изключително маневрени, удобни за операциите, за които са предназначени. Това, с което е най-голямата особеност при тези машини, е веднъж радиуса на завой, който е доста различен от всички машини на пазара, постигнат чрез конусовидни предавки на предния мост. И по-големия двигател, който също пак сравнимо на пазара, една идея по-голям. Не е нужно да имаш повече от една машина, ако може да свършиш работа с една, е мнението на Светослава Христова, която подчерта, че тези трактори са икономически изгодни. Още повече, че производствената гаранция е определяща при покупката. Гаранцията, която дават Кубота, е една от най-сериозните на пазара. 4 години, 4000 мото часа, условията там са строго профилирани в договор и всеки може да се запознае с тях. Няма скрити вратички, подтекстове и дребни шрифтове. Коста Петров сега се е насочил към трактор от по-малкия мощностен диапазон. Дори може би да бъде без кабина, ще не трябва, защото точно специално за овощарство не трябва за прибиране на реколтата. И това, което най-вече, което не трябва там точно тогава, или пък когато правим резидбени операции с пневматични машини, когато не трябва платформите, да изнасяме платформите за прореждане, за резидба, не трябва такъв малък конски сили с малко разход да прави трактор, който цял ден да работи на място, ако трябва да се казва. Като перспектива за дооборудване на стопанството е и прикачната техника на Кубота. Производителят от Глофишево казва, че е впечатлен от нея. Преди време закупил мулчер от Кубота KBBG.